Новите съседи. Всяка вечер 20. Кой да знае лицата от радиото и телевизията Ива Дойчинова и Стефан Щерев! Там, където има работа, ние работа нямаме. Я така, оп, втори клека. 4 пъти ли трябва? 4 клекавеца и то ще ти стане хубаво, не да. Много добре го знам, просто правилно улов. Абе, много и умни тук играчи тази вечер, аз направо... Дигнахме нивото. Кой да знае? Утре вечер, 20 часа, BTV. Вторник вечер. Невена, мисля да й обуя обувките. Това от тая кола не излиза. Изобщо не съм очаквал от толкова ранен етап Бачорски да гледа да прецака някого и то негови отбор. Какво ти става, бе? Не, бе. Или ме подценяват, или съм сготвена. Или тя е безкруполна. Трейтърс. Вторник, 20 часа. BTV. В Деня на независимостта преди обед очаквайте ученикът Любомир Колев, който ще се върна с медал от Световната олимпиада по история. Братята, които носят България в сърцата си, Кобрат и Тервел Пулеви. И шеф Кустев има последната дума в кухнята. Започваме в 9:30 и сме до обедните новини.